Здравейте, приятели! Днес ще направим клип на Майнкрафт. Знаеш ли уния вещици верно метат брадви? Зомби! Къде зомби! Къде е? Умре, ето виж месо! Ето! Верно месо. Аз знам къде има дърво. Зомби! Не трябваше да викам вещица. Там. Да, знам. И онова дърво е за двама, голямо и затова ще не стигне и за двамата. Само колко от 16 събираме? Ако стигна толкова бързо? Не знам. Има и крава. Ето свят ще бъде хубав. На мен ми лаги. Не мога да си оттепам кравата. Да се телепортва хора! Трябва да се телепортва. Ти събирай тези две дърво, аз тук ще тепам за храна. Да, но храната ни на двамата. Да. И също, ако не съм споменала, аз съм Бандита БГ, а то е... Покажи ми името направо. Сега. Покажи го. Ето го. Бегайча Джейсън. И решаваме да правим поредица на Майнкрафт, може и на Clash Royale. Често пинка ще правя. Ако искате да му го гледайте. Канала ми се казва Любомир на английски Тасов. Вас е лепнах. Защо? Не знам, излезе ми от Майнкрафт. Как ти излезе? Не знам. Бих се и овцичката, си я бих и ми изразна. Влезни пак. Чакай де. Овца ми изразна пред. Да. Овца ми изразна пред екрана хора и ми изразна от Майнкрафт. Но не знам защо. Та овца сигурно беше някакъв Самара Морган. И ме изпари от мапа, ама. Ето те там. Чакай! Не идвай към мен. Поджемялище сме. Не знам. Чукокошката оттепай. Да, аз си я намалих. Васе, аз не я би, аз я намалих. Нали ще бъде и на двамата? Нали хана? Кокошка с пръсти убих с 2 удара. Да, не знаеш. И аз ще да пробвам. Пак овца пред екрана. Бери от тук е тъпа Самара Морган. Ето пак овца. Има и тук някаква чукокошка. Аз имам 2 бучета от кокошка. Аз там мога да бия нещо. Още крава. Сега не знам къде ще сме. Под земя или така на земя. Лошко, подведе ми и панах във водата. Ще го отепам за теб. Кон пред екрана! Сега викай кон пред екрана. Умри бе! И това е някаква Самара. Или ми е чупен телефон. Нищо не даде. Я пръстенце. Чакайте, че се дава. Направи мечове. Искам едно меч и една килка. И една брадва. Много искаш. Нали? Направо всичко. 2 дърво за 16. Съм стак. Изработен. Чакай сега. Първо мило ми помогни да... Аз ще помогна. Чакай само. Сега копай тук. Ето. Не си, че ми направи стълба. Аз само ми дава и дърво. Чакай, бе. Ще ти дам 32, защото не може да събирам още 16. Сори. Абе, чакай. Щеш да паднеш във водата. Удариза се. При мен. Дай ми 60. Напри една брадва направо. И ми я дай. И едно меч. Не. Дай ми кирка. 2 меча. 2 брадвички. Още такова. 1 6.
И 2 кики. Ай, давай. Сега в честа слагам твоите неща. Чакай. Значи, 1 меч, 1 брадва и 1 кирка. Нещо друго? Не, само това иска се. Да. Отца? Тия пупука. Ти колко вълни имаш? 2. Аз едно. Как да си имам едно легленце? Както и да е. Още една. Ще си имаме легло. Не само едно. И? Тук има вода. Колко си има? Аз се отивам по джемия. Дай ми малко дървце. Да, им си кирка. Аз пък кирка, брадва. И кирк си бде. А пък аз се чупа с пържола. Сега тук да убивам камък, че ми трябва. Мен не ме показваш. Хич. Защото аз съм на вас да бизи срещна с камъка. Чукокошка има. Чукокошкичка. Мари, шомасо. Та ще аз да снимам да ги го покажа. Ти колко не са ли? Я. Какво легло? Да, има бели легла вече. Аз имам бело легленце. Той има и сини. Аз имам бело легленце. Не се кефи. Защото на всички е така. И сега айде под земята ходим. Или на въздух. Или въздушно. Отца, ще те оттепам. Умрил е гнас. Колко имаш? Какво колко? Вълна. Ами едно. Едно такова и една силва имаш. Да. Още едно ти търси. Отца. Ай, Любо, касапинга тък му отидал до него и той поръчна. Айде по земя да се крием. Отца. Ама каква бела? Да. Колко са? Отивам да я оттепам. Колко са? Аз отивам да чупа крафтинга Ело и... тука. Него сега сме под земя. Оттепах я. Еша. Ело да си я вземеш. Вълна. Миши. Пай се легло. Абе, сега не мога. Трябва да е с еднакво такова. Не трябва. Не трябва. Не трябва. Ще пробвам. Лу, айде бързо да ходим сега под земя. Бързо да копаем. Къде ще ни е къща за под земя сега? Тук, айде. Кокошка. Да, убий я. Аз колко храна им за през нощта. Сега е тук да почнем. Не ми трябваше храна. Чупи! Аз чупа с вълна, защото не е лопата. Нема да стане за такава. Нема да може да... Направи го ден направо. А що? Още не виждам нищо. Не го правя. Ще се опра на стойка. Замби! Не ме убивай! Отебах го. Не ме убивай, моля те. Добре, ще го направим ден. Деле! Сега ще си увелича видеото. 100 ми. Прави го ден. Не ме убивай, бе! Какво съм те бъгнал, бе? Зомби! Хелп! Омага. Казвам по шега зомби! Бъгнал. И ти сами за нещата. Ще ти ги бъгна. Само ела и ме извъд напред го ден. Дене? А сега ти ми връщай всички неща. Аз не съм ти ги взел. Не си. Почти всички. И дай, някои отидоха при зомбито. Да, той ги взе. И които по-точно? Ето още една бела овца. Ето. Две бели. Аз да си от теб. Ама има и крипър. И един бел крипър. Чакай, аз да си взема моите неща. Не отивай там.
Не, само моите неща. Не лежи, ми вземеш нещата! Нема нищо защо. Не лъж! Те неща тук по шедачи беха мои. Кой? Сам ми взей моите неща. Аз бех направил 1 час. Аз си бех направил легло. Вземи всички неща. Не съм ти взел. Леглото си е мое, да ти кажа. Ами аз не... аз... Искам си леглото. То там си стои, не викай пред хората. Ти не викай, бе. И не ми взимай всичко. Вземи всичко. Не съм ти взел. Бокук, вземи месото. Онова беше мое. Почти цялото е мое. Почти цялото аз. И 4 пелешко. Имах много. И аз имах 4. И ти имаше 3. 3 де. Другите ще отиш по... Ти ги взе. И ти не викаш. Защото нито къща има, не. Всичко чеша. Е твое. Има една кюлка и една брадва при мен. 2 брадви и една кюлка. А при мен сега няма брадва. Една брадва. Ето. Една кюлка. Не си сега да почваме да стоим. Ето ти ги. Не, аз имам кюлка при мен. Значи аз съм си направил. Аз тук ще живея, къде е гръмнак не постижа. Имах и една лопатка. За всеки случай отвън. Не имах. За всеки случай отвън. Дай ми крафтинг тейбъл. Оставям го ето тук. Прати легло. Какво искаш? Ето. Сега, и в къща ви. Лопата си напих. Аз ще копам ето тук. За къщичка. Дай тук ще стане готин. Но пък ето тук, какво да го направим, къде сме започнали? Не знам. Аз правя тук мой. Ай отделно да живее. И що? Не знам. Не взимай си това. За да не ми вземаш дълца. Аз не ти взимам нищо. Аз сега отивам за дърво. Вземи преди маничко. Пирото и още няколко неща. Ама аз ти ги върнах. Да. Крипънче трябва да... Онже като отвори вратата в една дървената къща и всичко изгъде. Помниш ли? Не. Там? В твой свят. Да. Къде го старих, заради тъпия книпър. Не, после го оправихме. Аз го старих после. Защо къща от дърт? Защото аз си правя такава. Ти ако искаш не живее при мен. Не, тук ще стане готино. Аз ще живея при мен. Аз при мен ще живея. Иначе хубаво ще имаме отделни чертове, знаеш защо? Да, за да не си крадем. Да. Защото ти в единия си слагаш твоите, аз в другия си слагам моите. Чакай да взимам още овчаци има. Аз ще събирам дъвка. Казах дълги се появи някакъв сапинг пред мен. Да направи печка. Добре. Вече нямам. За печка. Слушай се, аз чупа се ръка. Радва се на теб. Тук ще не е миничката. Ще бъде готино, ама сега тук, къде е това, трябва... Не така. Не. Аз репнах. Защо? Защо репна? Не знам, пак ми изразе. Пак някаква овца ми се появи пред екрана. Сега снимаш ли? Чакай да го спрем напред. И това беше от нас, приятели. Чао, ще продължим следващия епизод.